5. Почитайте и помагайте на родителите си. От гледна точка на едно дете, понякога е трудно родителите да бъдат разбрани. Между поколенията има разлики. Но в действителност не това е пречката. Когато някой е нерешителен, той се изкушава да се измъкне чрез увъртания и лъжи. Това е, което изгражда стената. Децата могат да преодолеят различията със своите родители. Преди да започнат да крещят, хората могат поне да опитат да поговорят спокойно. Ако детето е открито и честно, то не може да не се вслуша в аргументите. Често пъти е възможно постигането на компромис, при който и двете страни проявяват разбиране и успяват да се споразумеят. Не винаги е лесно човек да се разбира с останалите, но той трябва да опита. Не може да се пренебрегне фактът, че почти винаги родителите действат, водени от твърдото си желание да правят нещо, което те смятат, че е най-доброто за детето. Децата са задължени на родителите си за това, че са ги отгледали, ако родителите са го направили. Някои родители са така неумолимо независими, че не биха приели никаква отплата. Но въпреки това, истината е, че често настъпва момент, когато е ред на младото поколение да се грижи за своите родители. Въпреки всичко, човек трябва да помни, че има само едни родители. Следователно, независимо от всичко, човек трябва да ги почита и да им помага. Пътят към щастието на човека включва добри отношения с родителите му или с тези, които са го отгледали.